сме се събрали, за да си припомним за делата на трима достойни българи от Тракия, които изпълват сърцата ни с патриотична гордост. Пръв от тях е капитан Петко Войвода. Той постави началото на освободителното тракийско движение, роден на 18 декември 1844 г. в българското село Доган Хисар, Беломорска Тракия. През 1861 г. излиза предводител на чета хайдути в гората с цел отмъщение. След няколко успешни битки с потерите, четата им става легендарна. И тя не само дава отпор и блъсква потерите, но ги и преследва. Участва в Критското въстание. Тук Петко Войвода отново се проявява като храбър и смел ръководител и се спечелва званието капитан. През 1869 г. той събира чета и от Атина тръгва по море към българския Беломорски бряг. Края на декември 1877 четата влиза в Марония и освобождава града от турската власт. След това дружината се прехвърля в Доган Хисар, където пази християнското население в Беломорието и Родопите от турските войски. След освобождението на България, капитанът основава Тракийско емигрантско дружество Странджа, което днес носи неговото име и е сред основателите на Демократическата партия във Варна. Друг виден тракиец, водач на тракийска организация, член и секретар на Тракийския комитет и член на Съюза на българските писатели е академик Константин Петканов. Роден на 12 декември 1891 г. в село Каваклия, Лозенградско, в семейството на български свещеник. Завършва мъжка гимназия в Одрин и учителства в Малко Търново и в Лозенградско, а след края на Първата световна война в Созопол и Бургас. През 1930 се преселва в София. Сътрудничи на списанията Златород, Завет и Философски преглед. След 9 септември става директор на културата. Редактор е на списание Тракия. Друг бележит тракиец, носител на орден на Националния съюз на името на Петко Войвода, лауреат на националната награда Пеньо Пенев за 2008 година е талантливия поет Ивайло Балабанов. Роден в село Хухла, Ивайловградско, завършва гимназията в Ивайловград, след което работи по изграждането на Кремиковци, язовир Ивайловград, пътни строежи и други. Дълги години живее в Хасково, след което се установява в Свиленград. Печатал е свои литературни творби във вестници, списания и алманаси в цялата страна. Тематично поета се е посветил почти изцяло на улицата на тракийските българи, като възпява тяхното историческо значение с важност и патриотичен план. Няколко от най-силните стихотворения на поета ще чуете в изпълнение на нашите ученици. И така, заповядайте. Европа, млада и непохитена, четеше своя рицарски роман, когато в зора незажурена загина рицарят Иван Шишман. Европа плачеше за Жулиета, Европа се прегласваше по Бах, а с вълчи бой в тракийските полета вървяха блудниците на Аллах. Когато обкръжена от слугини, тя тънеше по холство и разкош. В соло на пазара за рубини георгите вървяха 5 за грош. Когато тя строеше катедрали и замъци в Стария Балкан, скърбяха тънки липови кавали и плачеха за Алтанула Стоян. Въздигаха се кървави калета, градени с отрязани глави, и всъщност си остана непревзета страната на хайдушките орли. А беше колкото кълпак голяма, широка колкото седал плов, но се превърна в страшна вълча яма, покрита с кости и залята с кръв. С кремаклина пушка, с проста сопа, с камък и стрели от бучиниш, дедите ни завардиха Европа и турците не стигнаха Париж. Не слагам пръст в рана, току-що заздравяла, не ми се тръгва звик на нощ към бялото море, ала душата не седи пред гюмърджина бяла и българските гробища край одрени фере. Оплаква ги Марица, оплаква ги и Арда, но те лежат треви и брош. Ни китка, ни венци и вее оня вятър с черен бяс, подкарал печалните кервани. Тракийски бежанци, те живи и нещастни се найдоха родина
Оряха сънем, жънаха насръм край Боир, но мъртвите останаха край бяла гюмирджина и пръснати по бойните полета. Спете в мир, от царя сте забравени, от Господ сте простени, но белите джамии на Одрин са градени от камъните с вашите надгробни имена. И аз разбирам, че душата ми е пределена. Една в мен, но друга е там. Треби и брош, че южната ни граница е кърваво червена, защото е чертана не с молив, а с нож. Сила. Случества време, хлябът не достига, а лятото е мършаво и зло. Душата ми ранена чучулига, да си на прекършено крило. Тя вечер се прибира в кафеза, посрещната от гладен детски глас и силата върху празната трапеза и носи един ужасно празен житен клас. В такава нощ душата ми поглежда във времето. В пустинния пейзаж тя търси знак за сила и надежда, средовидомен пример за кораж. Тя търси този знак, който и го намира, като скрижал с древна прах покрит. Веднъж смя от Имок до Армира, от бяла камчия до остров Крит. Една земя, възпявана от Омир и възхвалявана от Херодот, в която светят златните корони на царе от моя род. Земя с мистична сила, дух и слава, по-стара даже и от Вавилон, като с вечна светлина огрява световния античен небосклон. В такава нощ душата ми в такава нощ слава осветена, аз виждам Симеон и Калоян и чувам как в земята ми свещена ридая с глас за цар Иван Шишман и как звънят камбаните на Людица за сетен път с Божо поздрав благ, а после виждам кървавата глутница на Баязид, а после смърт и мрак. В такава нощ душата ми съзира луна покрита с черно переже, рубини лунолики три синджера, рубини пеят песен за Индже, трепери Одрин Хасково мароня. В небето осветва християнски кръст, възсяда Петково вода коня, благословен бунтовен земетръст. От дни потънали барутен драч, тракийска кървава зора изгрява над Басклиша и над Дедеагач. Печални времена, над Траянполис се стели черна траурна мъгла и пада в бой тракийските апостоли, окървава и трудна свобода. О, как боли посечената вяра, пък трябва жертви сила мъжка дух. Куршум застига гордия Чавдаров, край Беломорското селце окопнопата Фереджето ясен месец окряга Странджа, Тракия голи, помази и кървава 13-та есен. В онези кървави тракийски дни кървава вода. Зловеща скръп, да бе поне последна, ала не бе. С разплакани очи, чак до година 27 на север крачат скръбни бежанци. Аз виждам как злочести, разпиляни след този страшен варварски погром, те се отварят ниви и хармани върху поляни, голи вдигат дом. И как щом духне северния вятър, запалват свещи, горшив тъмян и прекадяват с дим свещен земята на своя род, посечен и изклан. Земя за твоите сребърни съкровища, те не скърбят. Тях страшно ги боли, че там на юг, в непреляти гробища, измиват роднините им предани.
За тази своя памет, изгорена, пресечена със своя ягадан, на две душата им завитае просълзена. Когато духнат бели ветрове и се яви над нивата злочеста, Илиева, свети Илия съм, да напои онези жадни 200 деца, тракичета и склани там. О, лунолика, моя мила земя, кажи ми откъде и как събра в себе си кораж и сила да преживееш горест, смърт и мрак. Душата ти от мъка се изгърби, очите ти изтекоха, а ти превърна в песни страшните си скърби. Ти не забрави, но не отмъсти. Светът те гледа, пита се потресен, как се умял в сърцето си добро, да не отгледаш мъст, а жива песен, и не песен, дето става за хором. Такова чудо никъде го няма, и аз разбирам, че съм сърешен с теб и твоята голготска драма, и че съм част от твоя вечен ден, от твоята тракийска епопея, че с теб ме свързва вечна път на връв, че съм тракиец и ще оцелея, щом нося твоя дух и твоята кръв. Зато и душата ми сега проглежда във времето. В пустинния пейзаж тя търси знак за сила и надежда, след подобен пример за кураж. Тя търси този знак и го намира в една земя, земята на Орфей, земята между Тимок и Армира, земята между Хебър и Егей. О, Тракио, преславна и злочеста, какво си ти? Отечество, съдба. Напразно търся твоето име днеска, по шарения глобус на света. Напразно в твоите печални страници, потънали в сажди и в дим, аз търся географските ти граници и твоя герб и твоя днешен химн. Ти нямаш точно място под небето, то знам, но знам, че ти си в мен, че си тук, защото си отечество в сърцето, отечество от памет и от дух, защото си една земя избрана от дявола за ад, от Бог за рай, земя горена, мъчена и клана, но българска останала до край. Мадоните от ярките плакати, в платена песен, в неискрености, в символи, в гербове и дати. Не съм те търсил и не те открил. Не те сравнявам с образа на мама, защото мама просто е жена, а ти сияеш вечна и голяма, като тъга на трите времена. Животът ни под твоя свод минава, като потречен мост и точно там. Мен твой Левски ме дари със слава, а твоите предатели със срам. За мен не си дори в хемоглобина, с който те пренасям в синия ми, а в най-обикновената причина мен просто ме боли да бъда друг. Свободен е народът и от душата слави. Защо ме трябваш още? Защо не те забрави? Защо съзрели гарвам си мисли за бесило? Защо си му икона? Защо си му светило? Защо ти пали свещи, плете за теб венец, наричате Месия, надежда и светец? Дали по пътя млечен не слиза въглища? Свободен е народът, свободно вика, гол, но хляб ако си купи, назаем търси сол. След толкова години все същата съдба, мизерия, заоргана с комачество вода. Животът озверява, отечеството гине. През още колко мъки ще трябва да премине. Народът, той не иска република менте. От новото се плаши, но старото не ще. Не ще да е прислужник в световния вертеп. Не вярва вече в никой, очаква само теб. Зато и се взира още в небосвода стар, дали по пътя млечен не слиза въглищар. Той два ще поминува, а богословият триш. Апостоле, къде си, дано се преродиш. Ваятелю, салют и добър ден, ти моята история не знаеш, но ако беше българин роден, какъв ли образ щеше да изваеш България? Навярно би създал метафора от кръв, червена глина, калпак посочен, изгорен кавал, илиорач запрегнат в 3 синджира, или глава на войно слепен, или пък кървавия торс на Йово. Ще бъде вярно, но ще е фрагмент, ще бъде старо, няма да е ново. Решението точно на въпроса е в следната метафора Комай. Една жена, която крачи боса, а пък жълта пред нея няма край. Седмичка бяла риза, с
две ангелски крила, невидими за другите, живееше поета. И точно тази риза, със своята белта, до днес го отличаваше в общата несрета. Тя беше герб и символ, духовно облекло, не просто бяла риза, а жреческа одежда. И знак, че в този свят, прогнил от старо зло, все още има песен и вяра и надежда. Откраднаха му ризата в нощната мъгла. Жена му цяла нощ стоя на чепната машина. Отряза първо с ножица двете му крила и нова риза му уши от ангелска коприна. Без крило, но пък с бяла риза, с дигната глава. Поета, т.е. аз, стоях над нощните си думи и ви изплаках. Мили мои, всичко за това, защото знам, че всичките с преправени костюми. Момчета, казвам ви го просто, от дядо Вазовски дори, че днес на вашата сила Господ Отечеството повери. Днес не е време за куршуми и нека всеки в този час си вземе само тези думи: България, това съм аз. Те са искрата благородна, жърта на нашата съдба, на път, момчета, за свободна земя, достойна свобода. България сега ви дава любов и вяра от сърце. На вас съдбовно се надява и вашата любов зове. И тя ще стане черква бяла, под златна ангелска дъга, ще бъде роза разцъфтяла, самата Божия ръка. Щом стихне днешното безжителство и подир вашия оброк възкръсне святството, единство, човек, отечество и Бог. Щом всеки с душа съгласна и пълна с любородна страст си каже простичко и ясно: България, това съм аз.
да съм сама. Дождь, снег и грязь, тих ветер студен, все